Здравейте! Това е сам. Да. И там има някакъв тиган и нас отивам да го. Нищо, остави го, той не може да го бие. Шалата. Оу, шит, шит! Мога да го бие! Оу, май гад! Не, тук не ми, той може да те бие. Да се скрием за този, ела! Скри се за този! Глеса, глеса. Той е някакво проглев, ако е. Къде? Ето го! Чакай! Внимавай! Ох, ара да го бием той, както да. Ние за това снимаме. Да. Брутал. Опа, извинявай. Охба. Това е Опа. Соло. Ох, не, не мен, не мен. Ами мръдни се. Абе искам и аз да го бия. А, умирай. Тя ще го, с помпата ще го, опа. Ох, бе, не мен. Опс. Добре, ара да ходим. Е, къде е колата? Ето. Е, а, тая има една кола. Чакай малко. Отвертка. Да бе, гледай го, то се сързачка. Оу, убиха ме! А, не. Убиха а, не. Ме! Не, по. Мога ли да се телепортирам до теб? Нямам си никаква идея, ти кажа че. Добре, да напишем тъп радио. То е някакъв яростен. О, нямам команда. Ай, то е пъстрана. Телепортираш? Не. Ча ще видя към дъс... Команд. Ей, ама... Аз ще кемпя с снайпера. Ама аз сега съм сам срещу света. Тата ми се притечеш... Опа. О, подявляте. Трябва да ми се притечеш на помощ. Тъй като нямам кола, нямам хари... А? Ох, тук се включи алармата на някаква таратайка. Още ли снимаш? Да. Добре. Добре, мисля да спирам. Айде, чао. Аз ще пусна фиш за тотото. Добре.